Здравейте, много се радвам, че съм тук и имам възможността да споделя моя опит и виждане върху това, което правя. Кръстил съм презентацията Дзен Компост, което на пръв поглед нямат нищо общо, но за мен Дзен е път и начин на възприемане на света. А компостът, да речем, е като моята страст или призвание. Но да погледнем като дзен, малко по-дзен нещата. В момента се основаваме нашето общество, като сякаш ние сме в центъра на всичко. Не в центъра, а на върха на пирамидата. И всички под нас са наши служители, слуги, можем да ги експлоатираме както искаме. Но всъщност ние реално живеем в една екосистема. И за да има хармония и тя да е наистина екосистема, човек трябва да е в хармония с останалите животни, микроорганизми и природата. Ето това правим сега. Разчитаме основно на земеделието да ни изхранва. А как го правим? По някакъв унищожителен начин, като използваме химикали, които разрушават планетата, водят до ерозия и така губим обработваема земя. Виждате, може да ви прилича на извънземен, но той всъщност е човек, който работи с химикали. Другия момент е, че произвеждаме отпадък, който при неконтролируемо разграждане отделя много метан и вредни емисии. Решението за мен е компост. А откъде почва храната? Откъде идва плодородието на земята? Той идва от бактериите. Все още не може да видим бактериите, но най-лесно може да наблюдаваме живота в почвата и най-ясно виждаме червеите, които са ясен индикатор за здрава почва и наличието на много микроорганизми. Ето това са снимки на полезните бактерии, които ни помагат и правят почвата плодородна. По принцип, когато чуем бактерии, винаги сме много изплашени и търсим начини как да се отървем от тях и да ги унищожим. А реално, голяма част от нашето тяло, от нас е установено, че има повече бактерии и други микроорганизми, отколкото човешки клетки. Дълго време търсих начин какво да направя, как да бъда полезен на планетата Земя и реших, че не мога да чакам някой друг да направи нещо вместо мен, а намерих начин как аз да бъда примера и да правя това, нещо, което ми харесва, намирам смисъл и то всъщност е полезно. Ето затова започнах проекта, наречен Waste No More, който се съставя най-вече от компостиране на органична маса, която се е отпадък за ферми в моя район или ресторанти. Но нека да преосмислим дефиницията на отпадък. Да не мислим за нещата, които не са на мястото си като отпадък, а просто като суровина. И проекта Waste No More осигурява производство на компост, справяне с органичната маса и осигурява обучение на хората как да го правят локално, да се справят с този проблем.
още дори в дома си или в, на близко място, а не да чакаме някой друг вместо нас да го прави. И това е снимка на моята ферма, където произвеждам около 60 тона компост на година. Използвам бактерии, различни видове гъби, които разграждат органичната маса. И също така и червеи, които виждате. Те са нещата, които може най-лесно да видим и да ги отглеждаме и да ни помагат в този процес на компостиране. В крайна сметка получаваме компост, който може да замени изцяло химическото торене на растенията. Осигуряваме всички нужни хранителни вещества и получаваме биологично чиста продукция. Така че може да слушаме всякакви предсказания за бъдещето, може да мислим всякакви начини как да се справим с нарастващото потребление, как да мислим как да имаме повече енергия, но трябва да се замислим защо ни е нужно повече енергия, след като пилеем толкова много ресурси. Може да наричаме обществата, които живеят в Амазония или в джунглите за примитивни, но те реално нямат тези проблеми, с които ние трябва да се справяме. Те не произвеждат отпадък, а живеят в хармония с природата. Така че моята визия е първо да бъдем, да даваме личностен пример и да виждаме бъдещето така, както искаме да се случи. Благодаря ви.